Уважаеми зрители, за мен е чест, че днес ще ми гостува един от най-добрите циркови артисти в света. През 2007 година той печели сребърен клоун на най-престижния фестивал на цирка в Монте-Карло. За първи път през същата година публиката в Монте-Карло има право да гласува и гостът ми става носител на наградата на публиката. Този човек е българин и има наистина уникални възможности. За мен е удоволствие и чест да ви представя Енчо Керязов. Здравей. Добър вечер. Радвам се да те видя. Аз също. Как си? Добре. Добре. В България си? В България. Но всъщност ти не работиш в България. В България цирка почти изчезна. Гледам, има една шатра тук в София, не зная, мисля, че балкански ли отново е? Техен ли или не? Мисля, че да, не съм сигурен, не съм видял. Ма ти не работиш в България от много време. Всъщност не съм работил в България никога. Никога? Не. Добре, направо в чужбина. С този номер, да. Не съм направо в чужбина, не съм работил в България. Ма не е къде да ти липсва, или? Липсва ме. Къде живееш? Жена ти и двама сина имаш, нали? Имам жена и двама сина, да. В момента сме в Германия, но не мога да кажа, че живея в Германия, понеже пътувам и така. А те са в Германия. Какво означава пътувам? Нали цирковите артисти живеете по каравани? Не винаги по каравани. В момента сме с караван, но понякога, когато няма място в града за самите каравани, сме на хотел. А как е да живееш в каравана? Това е сигурно много интересно. Аз съм номад по принцип и много би ми харесало да живея. Има ли дълги, големи каравани? Моята е 12 метра. Тоест мога да легна там и няма проблеми. Спокойно. Спокойно. Не знам ли аз какви каравани? Как се казваше, бе, Георги, този американския скиор, който живееше само в такива като каравани? Те стана световен шампион. Знам, не го знаеш. Нима и чуваш въобще. Скиор, американски, ски. Едни дървени неща и карат с едни щеки, както е. Няма значение. Добре, няма значение. За съжаление. Да, точно така. Боди Милър. Да, Боди Милър. Да, той живееше в такава каравана. Много хора живеят на каравани. В Америка е прието доста хора. Възрастни хора, пенсионери ще живеят на каравани. Ами имат ли туалетни караваните или ходите навънка да такова? Външни туалетни. Американските каравани имат туалетни. Има туалетни, бани, вани, джакузита. Джакузита, макузита? Да, зависи от каравана. Имат каравани с джакузита, макузита? Има, да. С сауни, има, разбира. Извинявай, че така влеза в някакви битови такива въпроси, ме ли опитно. Поне вие цирковите артисти, вие сте хора на пътя, нали? Непрекъснато сте на път на някъде. Каравани. А с коне ли ги теглят караваните или са... Някои, предполагам, може и с коне да ги теглят. Слоновете от цирка работят, като и теглят караваните, предполагам. Добре, да, кой цирк работи сега? В момента съм в цирк Ронкали за 5-та поредна година. Защо? Там имам сключен договор. Как те канят в цирка Ронкали? Какво става? Те си избират кой номер да поканят и канят. Да, точно така. Избират си кой номер да поканят, сключват се договори, контракти и така. Това, между другото, искам да кажа, понеже нещо ползвам днес нездрав хумор, но искам да кажа на уважаемите зрители, че всъщност цирк Ронкали е може би един от най-престижните. Ако можем да кажем, че има няколко спектакъла, един от който е Цирк дю Солей, да речем, Ронкали е цирк, в който наистина участват наистина най-добрите циркови артисти и изпълнители в света. Като казвам това нещо, го казвам, че всъщност за нас е наистина голяма радост, че българин участва там. И аз го казвам с чувство на уважение към тебе. Какви са другите артисти, които участват в Ронкали? Сега тази година е нова програмата. Искам да кажа, че в Ронкали съм пети игрален сезон, имам предподписан договор за още 2 години. Нова програма е юбилей на 35 години. Тази година имаме италиански артисти, имаме един американец, от Русия имаме артисти, украинци. Те показват все номера, които са, как да кажа, като ги гледаш по телевизията, така да се каже, или ако отидеш на цирка, ти увисва мандибулата. Това е сериозен цирк, в който не говорим за някакви чики-рики или за някакви такива, как да кажа, ниско качество номера, говорим за най-професионалните. Да, има, по принцип, тя е доста различна публиката, има най-различни хора, за всеки има по нещо, както се казва. А пълни ли са представленията? Представленията на Ронкали са винаги пълни. 90% са абсолютно, мога да кажа, продадени.
Сега започна новия сезон. Сме 3 седмици в Реклинхаузен. Беше абсолютно продадено. С всеки ден по 2 представления, понеделник е почивен ден. Какво ти казват хората, като гледат твоя номер? Хората, аз нямам много голям контакт с публиката, защото ние по принцип нямаме право да контактуваме с публиката. Доста така не е много често срещано да имам допир с тях. Добре, какво усещаш тогава, докато си на сцената? Понеже съм бил много пъти на сцена, да не кажа всека вечер. Така че просто усещам, когато има позитивна енергия или когато има одобрение. За това нещо се усеща. Чувството е страхотно. Ронкали, именно това е едно от нещата, заради които съм там, защото имах възможност да отида на други места, че винаги е пълна и публиката е изключително хубава. Просто там публиката знае за какво идва. Знаят за какво е Ронкали. Колкото и да ми не е приятно, трябва да си признае, че понякога са дъня. Не ми е приятно да го кажа, но понякога просто се издънвам. Добре, ти като не може и ти да не се издънваш. Ти си супер професионалист, но някой път нещо сбъркаш, нещо се случи. Как се измъкваш? Аз понякога не знам как да се измъкна и просто млъквам и гледам тъпо и се опитвам да ми хрумне нещо и не знам какво да стане и въобще. Даже един път си забравих текста и запях с на-на-на. Това, разбира се, беше много отдавна, но на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Колегите ме гледаха с изумление от колко бе. Ти как се измъкваш? При мен е малко по-различно, защото аз правя едно и също всяка вечер. При тебе предполагам, понеже всяка вечер различни гости, различна тема на разговор. При мен имам си, по принцип издънките при мен стават почти на 2-3 места могат да станат издънки. Аз и съм ги отиграл вече, те са ставали. То при мен много често става. Но усмихваш се и казваш, това беше част от номера. Оле! Имах един мой колега, Стефан Рябков, работихме заедно на един концерт мисля, че беше в Добрич, в летния театър, нали там беше? В Добрич, да. Трябваше да слизаме отгоре от едни стълби, той се подхлъсна и падна, наистина с трополи, но долу падна ето така. Оле, нали се едно го е мислил така да се строполи. Не можахме да играеме цяло представление от смях. Така да паднеше много готино въобще. Той как се измъкваш? Не ми обясни. Не знам как да ти обясня. Аз ти казах, има някога не може да се измъкнеш. Това просто е видимо. Видите, че вие сте гъвкави, нали? Акробатите сте гъвкави. Да. Някоя гъвкава акробатка да познаваш, която... Познавам много гъвкави акробатки. Аз не те питам дали ти ги познаваш, те питам дали мен да ме запознаеш. Ти си имаш жена и 2 сина. Ти вече си станал колко трябва гъвкав, докато аз... Той е хубаво ще запознае с нея, ама вече ти какво ще правиш? Ще съм гъвкав и аз! Верно! Нямаш някоя конкретно предвид, която вече да иска да води отседнал и нормален живот, да не пътува с караваната, да си намери уютно семейно огнище и добър човек до себе си. Най-добре да е чужденка, да я запознаем с българската действителност, с всичко хубаво, с най-евтините цени на бензин и на дизел в България и Бойко Борисов. И аз така реагирам. Добре, окей. Дадоха ти награда Икар, получи награда Икар за цирково изкуство. Как се чувства след това признание? Щастлив, как може да се чувствам? Разбира се, след всяко признание, все пак човек се радва, радвам се, щастлив съм. Добре, все пак колеги са ме признали от гилдията на цирковите артисти, Съюза на артисти България. Поканен на парти по повод рождения ден на Ангела Меркел. Как празнува рождения си ден канцлера на Германия? Предполагам се осмъртява от шнапс. Сега... Аз не бях поканен на партито на канцлера, аз бях поканен да участвам в програмата, има си шоу-блок. Да. Това беше направено подарък от собственик на Европа парк, един много голям парк в Германия, просто и подари шоу-блок от 40 минути програма и аз бях в този шоу-блок. Да. Още ли спазваш диета само бяло месо и ориз? Да, спазвам, няма... Брене, ти ли писна? Искаш да фраснеш едни пържени яйца, торта, чизкейк, нещо друго. И Иван спазва диета, ма не му отива. Не се обаждай. Моята е светска диета. Не се обаждай. Само ябълки. Не се обаждай. Моля те, Иване. Добре, кажи ми, от колко време не си ял друго? От колко години стана, между другото? На 37 стана сега, да. Да, да поддържаш този метаболизъм в момента, това тяло. Трудно ми е, доста ми е трудно. Доста ми е трудно, понякога се позволявам.
Има моменти, когато се позволявам. Сега не мога да кажа, че съм 365 дена в годината на... Познавам, между другото, 16 готвача и 3 от комисията. Много добро меню мога да ти направя. Да не се оттървеш всеки ден, че станеш като Иван за един месец. Крайна сметка, наистина, колко тренираш ден? Колко тренирам? Тренирам общо не повече от 4 часа. 2 часа... Разбира се, какво па толкова 4 часа да тренираш? Това не е нещо, кой знае колко много, 4 часа. Нали? Зависи как погледнеш. За някой може да не е. Направо се сцепваш от тренировки. Какво е това сега? Какво ще ни покажеш? Това е един така тренировачен, ако мога да го накажа, реквизит. Ако искаш, може да пробваш. Да бе, тига! Как е? Стига, бе! Престани! Виж, Коенчо, какво ще ти кажа? Аз в банята паднах и се потроших. Тук просто со смъртта, трябва да ти кажа. 110-111 кг са в момента. Ако мога да се дигна на това нещо, просто трябва да ти кажа, че след това с тия тухли ще трябва да... Ще ми е много сложно. Добре, ти какво ще направиш? Ще махнеш ли микрофона? Ами трябва да го махна. Добре, да. окей. Я елате да помогнете на господин Кирязов да си махне микрофона и това ще е нещо тренировъчно, предполагам. Нещо тренировъчно. Ще ги само взема един микрофон, докато ти се събличаш, аз да ми обясняваш някакви неща. Тия тухли за какво са? Сваляй ризата, може ли? Може ли? Да, давай, махни тази риза за какво ти е. Да, само не дай да показваш корем напред. Енчо, гледай сега. Аз съм ей до тук съм като тебе, трябва да ти кажа. Нагоре само малко, не съм ги докарал плочките нагоре, трябва да ти кажа. Много хубав пъп имаш, между другото. Дълго ти. Добре, дай да видим сега. Аз на пъп съм го докарал и аз, между другото. Човече, правя по 1000 коремни преси на ден, като Иван и той ми помага. Благодаря. Аз приличам по ушите си, приличам с него, господина. Добре, ще има ли музика някой, Евгений? Окей, чакай само. Вие в Ямбол, чакай, че без микрофон нямаш вграден микрофон. Не искам да ти кажа, че ние в Ямбол така се раждаме, без тренировки. Браво! Ние в Плевен, какво да кажем, а? Ние се раждаме по-високи. Ей, така съм се родил, как ме гледаш? Нека да аплодираме моя гост Енчо Кирязов!